Стига пи, бе! Пи! Здравейте, нахални жени! Това сме ние, Красимира и Елисавета, две още по-нахални жени, които за пореден ден имат рожден ден! Безкрайно дълъг рожден ден. Да, истината е, че нашия рожден ден е като българския мъж. Вече имаме чувството, че никога няма да свърши. А той никога няма да свърши. Но и в днешния безкрайен наш ден, от рождения ни ден, отново ще даваме подаръци. И като разберете от кого идва днешния подарък, ще направите челна стойка и шпагат едновременно от радост. Днешния подарък идва от Тръстена, най-вълнуващия производител на вини в България. Да, а подаръкът е дръжте се, хванете се за нещо. 3-месечен абонамент за кашони с вино от Тръстена клуб. Представяте ли си? При това вино по избор в тези кашони ще има, което означава, че всеки месец един от вас, който го избереме, ще получава по един кашон с 6 бутилки вино. Мерло и малина, чиста малина, чисто мерло или розе. Може да си избирате, Тръстена доставя, всеки сам си преценя. Може да ги правите луди. На здраве! На здраве! На здраве! Айде! 433, това прави 6 плюс 4, 10 и кратко, и Йордан. Да, и как да участвате? Как да спечелите тези вина и да ви върви по вино? Значи, първо харесвате страницата на Тръстена. След това харесвате нашата страница. Харесвате тази прекрасна жена, разкошна, с хубава опъната кожа, с чудни очи. И след това отдолу под клипа ни пожелавате нещо за рождения ден. А ако нищо не се сещате, защото така сте блокирали, може да напишете есе, може да напишете следя. Участвам. Много държим. Участвам. Или точка. Точка. Просто точка. Цена също може. На латиница, разбира се. Вадете тирбушоните, да. Пригответе се, но преди това лайквайте, коментирате, харесвайте. Бъдете нахални. Много нахални бъдете. Да, това е националната лотария на майко мила. Бъдете нахални. Не искаме някакви скромни жени, нали? Искаме нахалство от вас. Айде. Айде. Чао. Чао.